А сега отправяме поглед към поредицата от празнични дни, които за мнозина ще дадат повод за не една наздравица. Затова чуйте. Европейците пият все по-малко алкохол, но в това число не влизат българите. Оказва се, че консумацията на спиртни напитки в Европейския съюз е намаляла с половин литър на човек през последното десетилетие. В същото време тя се увеличила в някои страни, сред които и България. Образованието също има отношение за това колко пием. Петя Желева ще ни разкаже повече по темата, а много други интересни сюжети са ви подготвили и другите ни кореспонденти, но Петя, първо към теб. Добро утро! Няма ниво на консумация на алкохол, което да се счита за безопасно за здравето, твърдят от Световната здравна организация. Независимо какво показват статистиките, все още пием повече, отколкото трябва. Здравните власти постоянно апелират да спрем или намалим количеството на алкохол, но слушваме ли се в тези призиви? Всъщност, вярването, че алкохолът ще ни накара да забравим собствените проблеми, е една от основните причини, поради която много хора твърдят, че пият. Как се променя консумацията на алкохол в Европа през последните десетилетия, къде се пие най-много и по-малко, разказваме сега. Безопасно количество алкохол. Макар със задоволство често да четем, че питието помага на здравето, експерти са категорични, че единствената доза алкохол, която не вреди, е тази, която липсва. В Европа консумацията на алкохол постепенно намалява. С близо 3 литра на човек през последните 4 десетилетия. Годишно европеецът изпива средно по 9 литра и половина чист алкохол. Това се равнява на 190 литра бира, 80 литра вино или 24 литра спиртни напитки. Разбира се, данните не включват нерегистрираната консумация на домашно или незаконно производство. Въпреки този спад, Европа остава регионът, където се пие най-много на глава от населението в света. И все пак консумацията варира в различните държави. От малко над литър годишно в Турция до 12 литра на човек в Латвия. Най-голям спад в потреблението на алкохол бележат Ирландия и Литва, следвани от Испания и Гърция, а най-голямо е увеличението в Латвия, България, Румъния и Полша. Българинът консумира малко над 11 литра алкохол годишно, докато гръкът, например, се задоволява едва с 6 литра, а сърбинът с 7 литра и половина. Нивото на образование също е от значение за това дали прекаляваме с пиенето. Противно на очакванията, по-ниско образованите хора имат по-нисък процент на тежка епизодична консумация на алкохол от по-високо образованите. За висшистите алкохолът е по-достъпен, защото доходите им са по-добри. Като в Европа. На особена почет са бирата и виното, то в далечен Китай се заражда нова мода в пиенето. Млади китайки разбиват стереотипа, че уискито се пие само от по-възрастни хора. Дамите споделят, че общуването в компанията на чаша уиски е по-приятно. Мисля, че това е вид тенденция и също така смятам, че уискито е много модерно и атмосферата на пиене в Шанхай също е много добра. Менеджерът на местен бар споделя, че е изненадан от демографската промяна. Според него тя се дължи на нови маркетингови стратегии, които се харесват все повече на младите хора. Мисля, че пазарът на уиски като цяло се променя. Ако погледнете рекламите на големите марки, ще видите, че те определено тласкат по-младото поколение към уискито. Оказва се натиски върху барманите да правят да експериментират с уискито, като го предлагат в различни коктейли. В световен мащаб пазарът на уиски осъзнава, че трябва да се отдалечи от тази култура на стария човек, за да влезе в новия пазар. Потенциалът на процъфтяващата уиски култура в Китай не остава незабелязан. Един от най-големите френски производители на спиртни напитки вече пусна чисто ново малцово уиски на китайския пазар. Основният конкурент на французите също отвори дестилерия за малц в страната на стойност 75 милиона долара. Според правителствени данни, пазарът на алкохолни напитки в Китай възлиза на почти 138 милиарда долара.
За Събуди се от Франция, Петя Желева. От това, което пи.